Добре дошли във втори епизод на Deadlock. Предния епизод ми хареса зверски много, събрахме 2900 лайка и викам, добре, ще го пустим днеска втори епизод, защото много ми се играе на тази игра. Искам да ви кажа, че много хора питаха да взема тази игра, тази игра няма в Steam. Ще оставя линк, откъдето аз я закупих и струва 4,99 евро. Аз лично си я купих игра, защото исках да играя мега много. Днеска продължаваме с второто ниво Modern Home. Както виждам, има дясно някакви специални ачивменти, които могат да се правят, не мисля да ги правя, защото например съм направил за Silver Damage, мисля нещо такова, не знам, днес играем Modern Home, да видим какво ще стане, хора, скети палци, искам да не ми е много трудно. Space. Така, find the items, оф, трябваше да видя историята, каре. Трябва да отключа другия човек. Точно така, бързо. О, някъде идват зомбита. Чакай, аз съм тук. Къде? Е, тук да сложим... За сега така. Ще нямам други работи. Оп. Болчета. Аз акитата правя. О, какво трябва да мере тук? Оп, месо се иде. Така. Тук искам да сложа... Искам да сложа от този дед, идват войната. Така. Ще трябва да отключа другия ми човек. Аз съм само с този. Бягай от мене, говедо, чупим. Сега играя само с един човек явно, добре. Обаче не ми харесва водата, може да взем. Той ще умре почти, добре. Докато дойда тази ще изпочупя тук всичко в тая стая. Сигурно има ачивмент, в който трябва да избия, да щупя всички неща, например. Така че... Съм сигурен, че... Опа, паричка. Така. Той докато дойде. Чай да го удари, да не мога удари, че... така. Окей. От тази страна идват зомби. Оп, лош. Той справи много малко демидж. Така. От тази страна бърз. О, нямам гайка. Нямам гайка. Стой там. Той се влезе от тази... Уй, това се е щупил! Много трудно е! Двето ям ли го? Как се използва айтема? Той много боли! Бягай от пътя ми! Как се използваш айтема? Help options, control mouse settings, controls, use. Attacks, scratch, call for help, left, select trap, switch trap. Спейса беше. Ау! Ям го мисля. Ето болче. Така, жив съм. Бягай от тука. Оф, това са много боли от него. Тук всичко съм разбил. Не. Може да търся, Още едно. Искам така да ги... Бягай! Искам така да ги изводя, че да мога да сложа... тук. Бързо! Така. Е, сега ще спреднат акитата. Още наболчивам. Добре, в много трудно е, хора. Не знам, хамбургера, какво са... Оп, тук има подарък. Я ще... Бой! Тяната кожа, разкажи им играта, докато едат хамбургера. Точно бе, той даде хамбургера, няма да дадеш хамбургера. Трябва там да сложа... Тако. Не може да се отвори още някой, аз съм там ходи вляво. Е, тук напред. Бързо. О, имам. Имам всяка тук, тук ще ги... Ще ми разцепим главици. Те си имат такова, какво ще че? The Hitters, Electronic Zombies, Put Meat, The Hitters. Аха! Къде е хитъра? Трябва ми хитъра. Ебем тес. Тес ме виждат. Имат кашо една глава, точно така. Ги разбим. Играя само един човек това ниво, което е интересно. Има разнообразие. Ух! Колко огромна! Оу, голям зомби! Това е голям зомби! Това изобщо не е приятно. Мислахме сутинка.
Трябваме някъде да сложа... О, но! Трябва ми ключ. Опа! Взехме едната част. Чакай. Бързо. Не знам какво е това. Cardboard trap. Ага, нов трап имам, добре. Чакай! Яш ти. Този големе дали ще иде? Ще иде. Бой! Разкажи ми играта! Този големе бос сигурно много боле. Добре, обихме големе бос. Това е добре. Оттам идва зомби. Окей. Накъде не съм разбил, трябва ми ключ. Тук ще го щупих. Няма ли нещо? Е, тука. Тази картина не мога. О, хитър. Ао, мисо. Вече за мисо трябва. О, боса го убих. Трябва ми болче. Трябва ми болче, сигурност. А, това не мога чупеля. Хюстън! We've got a problem. Окей. Много проблемно. О, yes! Това болче ще ми трябва, ще го сложим, ето е там. Пием една сода. Идват ли? О, нямам болче ли? Искам болче, дай ми болче, моля те. Аре, дай болче. О, идва! Изпочупих всичко на този свят. Чай. А, нали наверих болче? Докато мина тук... Имам такова. О, ес, болче! Имам хамбургер. Ще го сложим да смятай сега. Ако тос не мога би. Ето тук ще сложим хамбургера. Ай, нали имах болче? Колко болчета ми трябват? Люл! Трябва ми... Хюстън, we've got a problem. Хюстън! Ето фъгава бързо. Намерих болче. Няма болчета, хора. Бре. Бой, колко идват? Оле! Лошо! Имаме голям проблем. Нямаме никакви болчета. Което е невероятен проблем. Почти всичко изпочупих. О, водичка. Добре. Ама аз тук нямам какво да правя, аз тук всичко изпочупих. Чай да съм все пак такова. Добре, вижте какво ще направим сега. О, те ще го струшат. Добре. Кой там да ядеш? Тези блини ще ги разбия. Обаче идват мега много други. И не знам как да го... Така. От тук мога да взема сода. Защото ще умря. Бягай. Много са, трябва ми хамбургер. Трябва да се разкарам от тук. Запъка ми има! Fuck you! Много са. Трябва ми хамбургера със сигурност. Бъй, колко са много! Аре, хамбургер! Бъй, ако взема тук хамбургера. Още малко.
Ящи! Бой! Разкажи им играта! Избеги всичките, докато изядат! О, това беше много яко комбо от моя страна. Тъпи зомбита! Няма да дойде. Няма да бе тос. И тос. О, тук се получи супер добре. Ох, тос много боле. Много боле. Бягай от мене. Така, много са тук така. Така. Бягай, твоето говедо. Тук моля да търся. Не мудрей! Мудрей! Искам му едно. О, ключа! Yes! Намерихме ключа. А, те танцуват и умират. Yes, бе. Чай да отключим тук вратата, бе. Окей. Искам да търся работи. О, хамбургер. Добре. Там може да убием едно голямо зомби. Трябва да намеря... А там подарък. Не се познал. Бягай. Бягай от тука. А, от тука мога търса. Ух, тиган. Не знам какво прави тигана. Не го ли взе, бе? Improves melee damage. О, вече имам тиган. Yes! Добре. Тигана ми вече помага за мили демиджа. Това е супер. Паричка. Но все още... Месо. Тук трябва да сложим сигурност това. Мойка дойде да ги избия. Имам и хамбургер. О, не, от тази страна идват! Бочи, аз така. Това ми взема такова. Добре да го знам. Трябва да чупим колата. Добре, бързо. Ето го бочи. Още едно ми трябва. О, втора част. Паричка. Намерихме втората част. Добре. Слагаме от тази страна. Така. За сега много добре. Слагаме тук месо. Имам и още. Всичко е наред. Трябва да намеря... Тук съм много добре. Трябва да намеря само китарата ми остана. Само китарата трябва да намерим. И почти имам хамбургер. Всичко е мудра. Леко е. Леко ме намера. Тук търсим докато чакаме. Много яка игра. А, отиват за месото. А, така е. Окей, хамбургер имам. Тук изпотрепах всичко. Хилстън. Окей, тя нататък. Много са големи тия. Бързо. Трябва да намеря китарата, само съм готов. Добре, тези ги избихме. Това е чудесно. Оу! Искам да вляза тук. Не! Не е тук китарата. Не е шумата китара. Ай, имам месо. Оп, че. Не, остави му номера! Оставяме някакви неща. Къде е шипната китара, не мога разбера. Ще имам хамбургер. Оставяме хамбургера. Трябва да ги избия, защото иначе... Иначе те ще ме избият. Не, те са... Много са! Що с толкова много е? Толкова много е.
Добре сме, обаче от тази страна трябва да се... О! И от тази страна също... това ще го счупя. Къде е китарата? Не мога да разбра къде е китарата пак. Много трудно се набира тази китара. Не, то се безобиля. Те ще са бият ли? Ало, те са бият един друг. Чудесно. Ако ме оставите да мина, тук ще съм много ударена. Добре, тука. Заоблагай хема! Тук ако пусим стотинка... Да. О, там има кашони! Кашони! Кашони казах! Дуру-дуру-дуру-дуру-дуру-дуру! Танцуйте, момчета! Добре! Аз не мога да разбера как да намеря... О, кашони е тук! Мисля, че кашони... О, стотинка, добре! Още нещо да търся, няма ли? Може би тук ще дойде да търся нещо. Мога тук да им пускам яко. Опа! Да. Бягай! О, добре. Чакай да им пусна пак. Не знаеш, че толкова трудно е. О, китарата! Китарата! Ги-бенги-бенги! No! Не трябва да фейлвам! Yeah! Бой, много трудно беше това ниво! Yes! Yes! Супер ми ли! Бой, за момент смислих, че няма моми на нивото. И това е само второ ниво, как да е толкова трудно? Ще и как танцувачки сега. Я да видим. 70 зомби, толкова съм бил, ще ми даде медал. Ако никой не е умрял, също... Бой, толкова мере, някой мой да... Бой, аз съм убил 134 зомбита. Вау! Хора, ако ви харесва епизодът, ще е лайк бутона. Скоро очаквайте следващите. Много яка игра. Аз бях Люди. Чао. И до нови срещи!